И здравейте всички от VBOX, ама съм Дъблекс. Днеска продължаваме с епизодите на Minecraft оцелявани с мен. Така. Тука съм идвал. Но нищо не съм намирал. Така. Само малко ще обиколя е така пещерата. Айран. Супер. Три айран, добре. Кол дойде да събираш, защото аз нямам кол. Е, в минимум в честа нямам въобще. Така. Тихи, но окове. Ще тръгнем на тук. What the fuck? Тук не мога да се мине. Тук някъде усещам, че ще има диаманти. Усещам просто е така. Интуиция. Лапис. Да, знам ги тия номера, славата. Така. На тук. Така. Айран, супер, куп. Но мраза гравя. И хико гравия, ма тук е. Майко мила. Колко ерън събрахме? 18. Уау. Wow. Тук има обсидиан. Това е яко. Кол. Да го съберем. Така. Сега. Редстоун малко. То не, че ми трябва редстоун, ама... Как ще да се изтърса? Няма нищо хубаво тука. О, лапис. Така, само да си взема малко кол. Защото кола сега ми е много нужен. Па и нямам.
После не знам с кого се изкачи в къщата, ама... Може би ще паузирам, докато се кача, защото... Ще има да се обикалям. Ма все още няма да се връщам. Така, къде се оглеждаме. Им пишете в коментарите на какви игри да снимам, ама да не са някакви супер мощни игри. И докато... И сега ще паузирам докато се върна в къща. И ето ме, върнах се. Гледам, дървата са пораснали. Сега ще ги събира. Така. Тието меня е там с мен дразнат. Аз ги инсталирах само заради едно нещо с една прана къща. Не в този свят. Така. Всъщност е сега ще направя нещо. Така. Ето това. Да събрам малко листа. Ужет. Така. И доста събрахме. Два стака. Почти. Няма и два стака. Така. Саплинги 3. Пак на обичайните места. И така. Сега. Да сложим да се изпечат тези глупости. Сега, какво да си направя нещо? Сега ще ви покажа на нещо яко. И малко ще паузирам. Тук съм. Така. Сега ще ви покажа един трик. Ама и не го знаете. А, оп. Ето видяхте, какво има отгоре. Яко. Така. Ще го направя в чест това, защото яко.
То май това не ставаш. А, на че ставаш Pleasure Plate. Така се правиш, май. Как се правиш? О, трябваше за стон. Демек трябва го изпечи. И мисля там правя нещо. Моята къща да е съединя стая. Не знам дали ще е яко, но мисля, че ще стане яко. Дори сега ще го направя. Дълго ще ми трябва. Така. Така. Тук това мога ще го изкопаме. Дайте, кое ако ще направя удължение на къщата. Ето. Така. Така мисля, че стана идеално. Опа. Ето. Новата къща. Епична. Стълби. Трябва да се направи. Това ме дразни. Много стълби. Често има две. Точно. Супер яко стена. За мен де. Така.
Тези печки тук ще ги махна. Ето така за фон. Вътре си ги пъхна ето тук. Не всъщност. Не така. Отгоре още една печка. Какво стол няма? Сериозно? Майко, едно кобалстон ми трябва за печката. Аз взех две. Така. Айдите. Ето. И тук един чес. Двоен. И става супер. Ето. И мисля това да е от епизода. До виждане до следващия път.